Ако трябва да им дадем аналог в физическия свят, представи си дюнерджийница. При кои дюнери ще отидеш? При тези, които са стари, мръсни, очукани и с съмнителна репутация, или ще отидеш в новите дюнери, които са излъскани на цяло, боядисани в бяло, имат светещи екрани. Ясно е къде ще отидеш, защо? Защото имат хубав юзер интерфейс. И отиваш при новата хубава излъскана дюнерджийница, обаче ако трябва да чакаш 1000 часа, защото всичко се случва бавно, или пък ти искаш да платиш с карта, но те приемат само кеш, това е лош user experience. Следователно повече няма да се върнеш там. Но пък ако всичко е точно и за под няколко минути си поръчал дюнер, казал си какво искаш в този дюнер и всичко ти е готово и след до 5 минути вече си хапваш дюнера, това е хубав user experience. Моята работа е да взема твоята идея, продукт или услуга, да я направя уникална визия и да мога да я поднеса по най-добрия и удобен начин за твоите клиенти. Аз съм Андон от Web Studio 28 и ако искаш да гледаш повече такива видеа, последвай ни.